че ти е работи, бе? Около врата се ги закачи, Спаске! Дръпни се, че не мога да гледам, ме! Ко пък гледаш ти, бе? Документален филм за майка ти. Animal Planet. А майка ти какво е? Discovery Science? И го смини поне, това е повторение. Не е повторение, сигурен съм. Откъде си сигурен? Гледал съм го 1000 пъти, ма. О, Спаски, позада ли си му рисала, ма? Да. Благодаря, Иван, един път да забележиш. Как разбра? Виждам, че ти се разминава с цвета на мустака, ма. А пък аз забелязвам, Иване, че твоята малко по малко и започнала да пада. Това защото почвам да ставам по-умен. Мозъка ми расте и започва да избутва косата навънка. Иване, ако беше по-умен, щеш да знаеш, че щом съм си бъдисала косата, а, значи, че... Стига, ма, Спаске, пак ли трябва да ходим някъде, ма? Не ти ли писна с това ходене, ма? Празниците се да си седим вкъщи, къде трябва ходим? Искам да ме закараш на коледния концерт на Лайнел Рич. Концерт ли? Да. И като за начало ще трябва да отидеш да купиш билети от пощата. Спаске, слушай сега един концерт. Не, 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 не. Иване, нищо няма да ти стане. И на тебе нищо няма да ти стане, отиди ти. Аз имам да се оправям. И аз имам да се оправям. Ти пък какво можеш да си оправя? Казах ти, Спаска, няма да отида. Гиче, обяснявам ти, че тея гербери не са на промоция в тая брошура, бе, жена. Нали ги гледам? Тая съм получила... Долу беше, тая съм взела, са. Какво е това? Чакай малко. Той е гербер, дето е с някакви цветове. Той не е на намаление. И тая е брошурата, не знам. Долу съм я намерила нея, отварям и гледам. Те гербери няма на промоция. 5,69. Еми, не знам къде е. Аз исках да си взема, да си оставя там на перваза. Мале, слушай, слушай. Като казах перваз, тая съседка отгоре, нали я знаеш? Да, дето като си полива цветята и всичко капе тук при мене. Значи тая сношка, като почна да говори по телефона шум, аз кога съм говорила така? Ау! Гиче, задръж малко. Кажете. Работи ли гишето или не? Ами така, като гледате, господине, не работи ли? Ами честно казано, не знам вече. От 15 минути седя и чакам да се наговориш с тая другата пача по телефона. На кой му капел перваза, на кой му капел мозъка и кой какви гербери щял да си врема в оная си работа. Въобще не ме интересува, работи ли гишето или не. Гиче, ще трябва да ти затворя, че от сутринта се разправям с някакви имбецили. Айде до по-късно. Господине, вижте какво. С този тон, дето ми държите, някъде другаде, до никъде няма да стигнете, аз не съм длъжна да ви слушам. Ако имате проблем, ей там по-надолу има ветеринарна клиника и сега са с намаление за успокоителни за едър добитък. Въобще не ме интересува, дай ми 2 билета! За лотарията ли? Не, за бързия влак до София. Ние не продаваме билети за влак. Това е поща. Ей, там по-надолу има жп гара. Там отивате и си взимате. Билети за концерта искам. За кой? За комшийката ти. За кой може? Комшийката ми? Ей, там по-надолу на улицата, разкрачена, сиди и чака. Знам! Искам 2 билета за мен и жена ми. Да, но за... Кой концерт, господине? Че колко концерта има? Тук не е бюро инфор... За Лайно Ричи! Казва се Лайонъл Ричи. Ако ще и говня Ричи да се казва, не ме интересува. 2 билета за концерта му! Лична карта, моля. За какво ти е тази лична карта? Ами за да знам на кого продавам билета. Защо е нужно да се знае на кой се продават билети, не ми е ясно. Това е огромен концерт. Аз откъде да съм сигурна вие къв сте? Що? На терорист ли ти прилича? Ами малко сте ми доста съмнителен с този мустак. Цел ден. Така.
аз вече съм в обедна почивка, така че ако искате по-късно, заповядайте. Ало, Гиче? Да, тука съм вече. Значи, о, виж каква постелка за баня, ма. О, постелка за баня с противоплъзгаща долна страна. Ами това да не се подлизна. Охрана! Охрана! Гиче! Гиче! Да пускаш! Писна ми! Най-вече от играта дребна писна ми! Да се крия и дребна! И да вярвам, че дой моя час! Когато слово удар ще направя и аз! Кому гледаш, бе? Шефе, това ми е много познато от някъде. Коля ти е познато, бе? Винаги сме на това диридже зелка, откакто ставахме кратци. Все някакво да уберем! Не, аз имам предвид за това стихотворение, където казах в началото. Ще кажеш, че ми е много познато от някъде. А най-скоро стихотворение ще ти дам, бе! Не виждаш ли, че имаме мазния проблем? Нямаме кой да идем! А, шефе, ти да не се изнесли от вашите? Зелка, на 38 съм! Според теб да не съм се изнесъл? Не, още си малък, шеф. Тогава за кой ми задаваш тъпи въпроси? Тапак! Не мога да разбираш, шефе! Трябва да оперим нещо, за да захлебим! Обаче не знам кой. Айде, спаски, взехте шибаните билети, готови ли сме да тръгваме? Ами мисля, че сме готови, Иване, явиш? Хубаво ли съм се гримирал? Не, още се виждаш. Какво? Добре, аз отивам да стоваря самослава, че нещо ме напана в почтата, докато бях. А ти през това време ми нали една халба ракия, че присъхна нещо от обикаля. Добре. Би чакай, бе, ти дали ще шофираш, бе? Каква ракия? Пещерска, ма. Как? Дето вчера я докарах, ей там в шкафчето, ма. Айди. Шефе, сетих се! Какво? Сетих се какво можеш да оберем. Какво? Банка! Тос пък! Как ще обереш банка, бе? Ти знаеш ли, за да обереш банка, какъв план ти трябва? Точно това е, имам план. Откъде имаш план, бе? Гледах едно клипче на двама успешни крадци, които споделят плана. И ако се придържим към него, и ние ще успеем. Това означава, че ще се оправим! Ще се оправим! Ще се оправим! Оправим. Ще се... Чакай малко, бе! Къде си огледал този клип? Да си огледал в TikTok? Не, в YouTube. Ще се оправим! Ще се оправим! Ще какъв е план? Ще трябва да отидем някъде на скатано да ти го покажа. Тук няма ли да стане? Не, тук е много светло. Хубай! За първи път в живота ми се налага да чакам мъж. А той пак моят мъж е един мъж. Те, че не се брои. Иване! Какво, ма? Защо не си изгладил дрехите? Нямах време, бързах да тръгваме. Веднага отивай да ги изгладиш. Хората ще кажат, че не се грижат за тебе. Спаске, какво ти става, ма? София хората никой не напознава, ма. А, да, никой не напознава. Своята простотия назад цяла България. А, ти пак, защото си много хубава. Ай, давай да тръгваме. Така, шефе, плана е на 100% сигурен. Първо, ние почваме двамата с теб работа в банката. Без значение на каква позиция. Важното е да сме вътре. След това започваме да ходим на работа всеки ден и да се изпълняваме задълженията безупречно. С цел да се издигнем в очите им и да ни имат пълно доверие. Добре, добре. И как вземем парите? Това е най-яката част, шефе. Слушай, те ще ни превеждат парите в нашите банкови сметки, директно. Седмица след седмица, месец след месец. Те дори няма да осъзнаят, че ние ги убираме. И така, след 20-30 години, ние си излизаме през входната врата на банката, без никой нищо да подозира. Тапак! Това се казва работа! И още нещо! Тапак! Гледал си клипа на клиент Пил! Ти правят комедия! Как е, шефе? Беше си съвсем сериозен клип. И кое му беше сериозното, е? Ми имаш и от тия музики.
отиваш да се оправиш ли? Ще действаме ли сега? Иван, не сетих се какво да правим. Какво ма? Да приточим зелето. Не сме забрали, ма ние вече зели нямаме. Какво? Как така нямаме зели? И претърпя един инцидент. Айди, София! Идваме! Да, да. Идваме, ако ни закъсаме някъде по пътя. Тихо, тихо. Пепел ти не остава. Абе, Иван, ти защо пак минаваш по някакви странни пътища, не по магистралата, бе? За по-пряко, ма.